За сравнение, през цялата 2017 година болните от хепатит са били общо 12, като 6 от тях са регистрирани през месец декември. Доктор Динко Динев от Регионалната здравна инспекция информира, че от началото на тази година са регистрирани 13 болни в Кюстендил и 2 в Дупница. Той уточни, че заболяването е установено сред лица от 8 до 65 годишна възраст, като сред тях има и ученици, които посещават различни учебни заведения. За момента всички болни са хоспитализирани в инфекциозното отделение към Кюстендилската болница, а лицата, които са контактни, подлежат на медицинско наблюдение в рамките на 45 дни от съответният личен лекар, обясни доктор Динев. Той бе категоричен, че от Регионалната здравна инспекция в Кюстендил са предприели необходимите превантивни мерки за недопускане разпространение на болестта. По думите му, ежеседмично се изследват всички водоизточници, като пробите към момента са чисти по микробиологични показатели.